двамата. Мисля, че в тази посока всичко е казано, малко или много. Ситуацията е такава, каквато е. Нашите оценки и анализи са, че по-скоро ще се търси политическо решение на ситуацията, която е в Македония. И разбира се, ние силно се надяваме на това, защото това е правилното решение, според нас. В крайна сметка никой няма интерес от етническо напрежение, никой няма интерес от сцени, на които бяхме свидетели преди две вечери в македонски парламент. Надяваме се разумът да наделее, да седнат на масата и да се разберат по един подходящ начин, който е в интерес на всички македонски граждани. Затова, защото в момента така създаденото разделение не работи в полза на никого.